И така, какво става, хора, аз съм доволен и днес ще продължим това, което не завърших. Именно на този педал на Bullet Sniper на каналите му. Тук, както виждате, той се е променил description и се е сложил даже канала. Искам първо да ви покажа, че спамя видеята си от 27 август. Окончателно започнах тогава да спамя. Тук, както виждате, има спам на сървъра ми. Няма смисъл да ви покажам нагоре, защото само съм спамил сървъра на Minecraft от преди 1-2 месеца. Два и нещо. И както виждате, 23 юли съм качил едно видео, 4 август съм качил едно видео и от 27 започнах да пиша наистина видеята ми. Така е да ги спамя в Skype. Пичагата казва, че това са двата канала, ще ги оставя в описанието, може да хейтите. Както казах, пичагата казва, че момент, сега ще ви покажа какво казвам. Така е, какво пише? От 24 юни, това значи юни, или ако случайно не е объркал английския му, защото знам, че е на 10-11 години, спамиш видеята си лъжец, мръсен и 1000 удивителни знака. От 24 юни, добре, от 24 юни, добре. Както показах, 23 юли има един клип 4 август и от 27 август започнах да спамя видеята. Тук започнах ми чата, който показах миналия клип. И тук ще ви покажа продължението на спама. Както виждате, 3 септември, може би това е 4 септември, 5 септември, 6 септември. Макар че някои видеа не са се появили тук, защото той беше ме блокирал. Но на други хора естествено са се показали. Показах ви доказателство, че спам видеята си от 27 август окончателно. От тогава си ги спаме, не спаме по-рано или по-късно. Естествено 27 август, от 30 август, 1, 2, 3, 4, така, до 10 септември. Даже 10 септември не бях спамнал видеото за най-великия човек. Заглавието. Това мое каналчето. Може да дойде тук и да го хейтите това педалче. Ще оставя, както казах, линкове към двата канала в описанието, както и скайпа му. И телефонния му номер, не знам дали е верен, но ще оставя всичко за него. Може да хейтите на поразие, няма никакъв проблем. Трубете му дислайквайте на това педалче грозно. Ето така, ще ви демонстрирам. Ете. И да се такова майката. Някаква нецензурни думи. Да, това е всичко. Всъщност, не, чакайте. Значи, тук ще ви покажа тази дискусия, какво беше направил. Беше аднал около 200 човека и започна да спами dislike and hate this bitch. Демек, това ми е моят канал. И тук продължава спама, вече го направих, окей, и така нататък. И така. В момента ще ви покажа откъде започнаха вече да се извинява. По-точно да се извинява. Той просто ги моля. Значи моляш ги да ма хейтят, добре. Просто да млъкнем и да приемем, че всеки е слаб в YouTube. Не, той никой няма да каже, не съм слаб в YouTube. Така. Значи. Просто не искам да се хейтим. Всичко това, направих всичко това, защото ти ме изхейти в YouTube. Не искам да се хейтим, просто исках да кажа едно, знаете ли какво, всеки си има мнение. Така, добре. Тук започна да ми се извиня. Няма смисъл да ви покажам чата. Започна да се извинява пича. Мисля, той не е пич, той е животно, шибон животно, за мен не е човек той, така че няма кажа човек или пич. Да, това е всичко. Показах ви чата, показах ви дискусията, в която ме ядна този букук и го покажа на цели 200 и нещо човека да ме хейтят. Не помня колко 200 и нещо човека, защото доста хора напуснаха дискусията. Да, хора, мисля, че казвам за трети път, ще оставя линк към каналите му в описанието. Може да дойдете да го хейтите този пелераз шибан.
Да, ако сте ми истински фенове, може да дойдете в каналите му, да му трупате дизлайковете, да пишете да волна арми и така нататък. Много съм ви благодарен, ако го направите това и го хейтите. Тук ще приключвам с този клип. Надявам се клипът да ви хареса. В момента само, че... Чакай. Добре да кажа, че тези 14 дизлайка, мисля, че много лесно успя да ги натрупаш, пич. В принцип на видеята имам по... не знам колко дизлайка, по 4-5 дизлайка. Максимум минимум, не знам, сега ще ви покажа. Тук имам 4 дизлайка, тук отново имам 4 дизлайка. Хейтърче навсякъде, сещате се. Да, успял си 14 дизлайка да ми натрупаш на това видео, но на твоите видеа съм сигурен, че има много повече. Хора, нека да му докажем, че на неговите видеа може да направим поне по 3 дизлайка на последните му видеа. Даже на всички видеа може да го направим това нещо. Нека да се проме. Нека дойдем в каналите му и да му трупаме дизлайковете на този буклук малък, който е на 10-11 годинки. Да, вече това е окончателно края на клипа. Надявам се клипа да е харесал. Ако така, не забравяйте да харесате клипа за още, да коментирате за вашето мнение и да се абонирате за моя канал, за да не спускате нито едно мое видео. И не забравяйте да го хейтвате. И да, надявам се клипа да ви харесал. Съвсем скоро. Чао. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you